Да се кае. На микрофона го вкарай. Да е! И сервиса в модела, сервитерката отбрева, със бъде се отказва тя, а иде да ти угодя. Лъки бум-бум, лъки бърча, лъки бум-бум, лъки бърча. Добър, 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 тя. Аби бърти надя, аки бърти надя, аки бърти надя, аки бърти надя, тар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 arar Камерите падат. Дръжи ми, брате. Ай, лили, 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 Аре бе, Грек, ти коса правиш бе? Аре бе, Грек бе! Я сега, я кажи от къде си бе? Село Лъдърц. Силно бе, силно! Село Лъдърц! Ко правиш тука? Тука работя, съм на работа, тука съм, не насъм на курорт. Тук съм на бачкани. На бачкани, а? Да. Ожених се, разведах се, имах една жена, оставях се с нея, трябва да намеря друга жена. Деца имаш ли? Нямам деца. Айде. На 26 годишен съм, жена ми беше на 26. Чакай сега, как се казваше? 26 годишен съм. Росен. Росен? Какъв айкеш е Росен? Росен Калинов Димитров. Откъде? От село Лъдърци. А, така. Да. Улица 6, номер 8. На колко години? На 26. А, така. Бях желен тази зима, изкарах зимата и се разделях. Бях желен цяла зима. Как беше? Как беше? Разкажи. Добре, добре беше. Бях на мокро цяла зима. Сега съм на сухо цяло лято. Трябва да намерим нещо мокро. А те бе? Нещо мокро трябва да видим. Ще видим, бе. Трябва да намерим нещо мокро. А. На сухо не е работа. Да блъскаш не е работа, бастуна. Тот бастун да го лъскаш не е работа. Трябва да го мокриш. Може ли някаква информация друга да дам ли? Чао, айде. Ай, чао.